Здравейте, приятели на екзотичните пътешествия! Днес ще ви представя нашата нова програма за идващия зимен сезон, когато обикновено ние българите търсим топло местенце някъде по широкия свят, за да избягаме от студеното време в България. Новото ни предложение е комбинирана програма Шри-Ланка-Малдивите в топ сезон, дати 28 януари, 10 февруари. Тази програма съчетава приключенски обиколен тур в Шри-Ланка и на едноседмична романтична ваканция на един от Малдивските острови. Защо да изберем Шри-Ланка и Малдивите? Шри-Ланка, познат остров на времето под името остров Цейлон, на местния синхалски език означава благословена земя. Когато посрещат своите гости, местните жители правят това с молитвено събрани длани, поклон и една вълшебна думичка Аюбован, която означава нещо като благослов за дълголетие. В Шри-Ланка е събран целият спектър от възможности за активен и приятен отдих, уникално културно-историческо наследство, невероятно красива природа, разнообразен животински свят, традиции още от дълбока древност, разбира се и кухнята, която съчетава кулинария от различни страни в Югоизточна Азия. Подбрали сме в Шри-Ланка да започнем най-напред с нея обекти преди всичко под закрилата на ЮНЕСКО с много голяма културно-историческа стойност. Например, има една крепост Сигирия, наречена Лъвската скала, в която се съхраняват фрески под названието Божествени девойки, които са рисувани преди 15 века и стоят непокътнати. Ще посетим златния пещерен храм на Буда, който в продължение на 22 века е свещено място за поклонение на будистите. Ще посетим храма на свещения зъб на Буда на малко така планинско градче Канди, което се счита за културна столица на Шри-Ланка. Интересна е легендата за този зъб на Буда. Той е бил тайно взет от преподготвената погребална клада в Индия, пренесен в Шри-Ланка в косите на принцеса и се е смятало, че който притежава този зъб, той ще бъде владетел на тези земи. Този зъб сега се съхранява в храма, в някакъв скрин и обикновено по време на един от най-големите им фестивали се изнася на нещо като литийното шествие, което правим обикновено у нас по време на Голяма Богородица. В същото това градче Канди сме предвидели и едно много атрактивно танцово шоу, част от културата и изкуството на местните хора, в което ще може да видим и нещо като нашите нестинарски танци. Също в Канди ще посетим музея на скъпоценните камъни, а между другото дължа да отбележа, че Шри-Ланка е един от най-големите в света производители и добиват скъпоценни и полускъпоценни камъни от типа на сапфира преди всичко, с много високо качество. И ако приключим с културно-историческото наследство, ще се пренесем малко след природата. Ще видим Кралската ботаническа градина, която съдържа някъде около 4000 вида растения, уникална колекция от орхидеи. Ще посетим градината на подправките. Не случайно наричат Шри-Ланка острова на подправките. Ще можем да видим специално в района на Канди чайна плантация за прословутия цейлонски чай. Между другото, след Индия и Китай, Шри-Ланка е третия в света производител и износител на чай. Говорейки за разнообразния животински свят, ще посетим един приют на слънчета сираци, които се отглеждат по
един установен вече в практиката от 1975 година етичен стандарт за отглеждане. Ще имаме и джип сафари в един от националните паркове, казва се Минерия, където попадаме на пътя на една от най-големите популации на диви слонове. Между другото, освен слонове, ще видим и различни други животни. И накрая ще завършим приключението Шри-Ланка с едно пътуване с влак в посока към столицата Коломбо, която също ще обиколим и ще разгледаме. А това е едно много интересно преживяване, защото според много от туристите най-живописните гледки в страната могат да се видят именно по време на това пътуване с влак, като имаме предвид, че още по време на британския колониализъм е създадена наистина много добра железопътна инфраструктура. И пристигайки в Коломбо, на следващия ден вече в рамките на един час полет се принасяме на Малдивските острови. Пътуването е един час до столицата Мале, а оттам с моторна лодка в рамките на 15 минути вече пристигаме на островчето, което всъщност там е разположен хотел от веригата Шератон, луксозен. Настаняването е на All Inclusive. Има 7 ресторанта с различни кухни, тенис корт, много възможности за различни водни спортови забавления. Пътуването е през Дубай с авиокомпания Fly Dubai. Хотелите са с много добро качество, високо категорийни и в заключение мога да кажа, че ние наистина предлагаме едно истинско пътуване за ценители.